Здравейте! Тук съм подредил една установка, такава временна, работна. Искам да ви покажа как ето това малко мини компютърче, така, не знам дали се вижда, момент да погледна. Да, този мини компютър, който се казва Raspberry Pi или малинка, може да бъде превърнат в интернет радио. И така, към него е свързан мрежов кабел за интернет, клавиатура, ето я, през HDMI се включва към монитор и аудио кабел, който е свързан тук към ето този лампов усилвател, който след малко ще включим. Тук има монтирана и камера, която е за един друг проект. За сега няма да коментираме. И така, заредил съм в плейлиста Радио 1 и сега ще ви покажа как това чудо на чудесата може да бъде използвано като интернет радио. Имам намерение в по-късен етап да му добавя LCD дисплей, откъдето да може да се вижда кое радио свири, коя песен и така нататък. Сега ще включим ламповият усилвател. Така, ще изчакам малко лампите да загреят и чрез команда, въведена в командния ред на компютъра, който е с операционна система Raspbian, базирана на Debian за Raspberry, ще стартираме Радио 1. Ето, както се вижда, така ще намаля малко, за да се чувам. От командния ред може да бъде намаляван сигнала, мощността, звука. Може да бъде също така и увеличаван. Имаме възможност да добавим няколко радиостанции, като всяка от тях може да бъде избирана с съответния номер. 1, 2, 3 или пък Next с командата Next. За повече информация ще дам линк в информацията към видеото, където може да прочетете как точно става настройката, конфигурацията и какви програми са нужни, за да накарате този мини компютър да засвири. Така, сега ще увелича малко с 10%, всъщност с 20%. Звука, за да се чуе добре. Така, намаляваме отново. Сега искам да видите, ще се опитам да покажа на дисплея какво се вижда. Надявам се да се вижда ясно. Тук има една лампа, която малко ми пречи. Така. Значи на клавиатурата можем да напишем командата. Всъщност първо да изчистим екрана. Така. Малко ще повдигна камерата. Така.
Ето, с тази команда можем да видим, че в момента пее, свири радио 1, изпълнителя Марчело, или как се казва, Детройт, песента I Believe, на 60% е в момента мощността и всички други опции са изключени. Ние в момента само показваме. Ето, не знам дали се вижда добре. В момента трябва да продължа още малко. Да. Още един път можем да го натиснем, за да видим. Ето, Marcello Detroit, I Believe. Тези данни могат да бъдат показвани на LCD дисплей, който може да бъде закачен за компютъра, но това смятам да направя малко в по-късен етап, като имам повече време. За сега е това. Командата MPC е тази, която изпълнява плейването, която плейва всъщност този стрим. Конфигурационните файлове също са описани в линка по-долу. Може да прочетете, ако ви е интересно. MPC стоп, естествено спира възпроизвеждането на стрима. За сега е това. Надявам се, че съм ви бил полезен.